Здравейте от магазин Aqua Design срещу гара по дуене. Отново сте с нашата рубрика 6-7. Имаме малко извънреден повод днес да я заснемем, така че възползваме се от повода и започваме. 6-7 продукта, които искам да ви представя. Продукти и риби, каквото има. Почваме с продукт номер 1. Наближава летния сезон. Съответно ще се търсят уикенд и холидей храни, каквито ние естествено че имаме, но ще се търсят и хранилки. JBL, с които ние работим, имат нов модел хранилка. Сега няма да ви я препоръчам, защото аз препоръчвам неща единствено и само ако съм се уверил в техното качество лично. Слагаме ги по десетките аквариуми, които поддържаме, тестваме и тогава предлагаме на нашите клиенти. Има нов модел, изглежда обнадеждаващо. Това обаче, което при нас ще го има през целия летен сезон, не е само този куп, долу има още, е стария модел на JBL, който аз съм изпробвал и наистина всички наши клиенти работят с JBL. Два варианта, бял и черен на автоматичната хранилка, изключително лесно за манипулиране, изключително надежно, с гаранция 3 години. Трябва ли ви хранилка? Личният ми съвет е, не купувайте друга. И не купувайте от друг, естествено. Имаме ги в наличност. Така, това беше номер 1. Номер 2 в нашата рубрика 6-7, този път ще бъдат скариди. Чакаме и нов внос скариди, но може да видите как изглежда аквариума с нашите скариди преди внос. Тоест, отново имаме 5-6 модела, червено-бели, червени, жълти, те се водят gold, yellow, golden, страйп ли беха, голден бек ли беха, сини, скариди имаме в топ кондиция и в необходимото количество. Под номер 3 в нашата рубрика 6-7, нещо леко по-екзотично, бехте го видели може би в един по-стар клип, елове. Имаме традиция 5-6 ела постоянно да са налични при нас. В случая говорим за Gold Nugget, Thunder Royal Pleco, Redfin Pleco, напълно адаптирани елове, ядящи както зеленчуци, попарени и така нататък, така и всякакви таблетки. Имаме ги в наличност, ако искате да си вземете, защото все пак е скъпа риба и искате да имате някаква относителна гаранция за състоянието, знаете, най-добрата гаранция е да си я вземете от нас, колкото и нескромно да звучи. Под номер 4 ще ви представя нещо, което дори самия мен ме изненада. Това са едни плати с размер на едри женски хелери. Платите са микс. Има, както виждате, 5-6 цветови разновидности. Огромни плати. Често намираме и бебета, както тук, така и в карантинното помещение. Така че рибите са в много добро състояние и наистина толкова едри плати не съм виждал. Така, това беше под номер 5, ако не се лъжа. Под номер 4, под номер 5, отново нещо по-екзотично, а именно риби от рода Pterophilum. Това е рода на скалариите и това са най-близките роднини на скалариите, а именно алтумите. Реално вие, ако не сте запознати, в момента виждате скалария, но всъщност това е риба, която става вертикално изправена не по-малко от 25-30 см. Едри, супер грациозни, величествени риби. Адаптирани невероятно добре при нас. Веднага ви демонстрирам, за да не съм голословен. Взимаме храна тетрадискус, слагаме малко тетрадискус и виждате как реагират. Изключително добре адаптирани скалари алтум. Скалари алтум е малко неточно казано, Pterophilum altum. Така, това беха първите 5 героя от нашата рубрика 6-7, а сега последните двама героя от нашата рубрика са тия, заради които фактически ние правиме клипа. Очаквахме ги, но не беше планирано. Елате насам да видите. Става въпрос за следното. Днес при отваряне на магазина установихме, че една от нашите женски, нещо, което очаквахме, е родила 2 бебета скатчета. Сега може да видите в деня на раждането, часове след като са родени, как изглеждат. Тук са в относителна безопасност, но ние трябва да ги извадим от аквариума, защото това, което практикуваме е следното. Приемаме, че тия скатчета ще отидат при наш клиент или ще бъдат купени от наш клиент. Няма никакъв шанс да му ги продадеме, ако не сме сигурни, че той ще се справи. Имаме предвид следното.
да са добре адаптирани, стреса от раждането и запознаването с околния свят да е минал, освен това да се хранат с поне 2-3 вида храна. Това за нас е стандарт, когато продаваме скатове. Сега ще видите как става изваждането на рибките, слагаме ги в тия кофи и ги адаптираме. Това са нашите герои 6-7, понеже скатовете са наистина отровни и опасни в някаква степен. Сега ще видите как става. За целта ще съблека, може червена точка, ако може да поставите. Червена точка долу въгъла, защото не знам каква е аудиторията. Така. Сега, големите скатове като цяло не са нападателни. Но ако се почувстват застрашени, имат супер отровен шип. Същевременно не е редно които и да е по размер скатове да бъдат излагани на контакт с кислород. Просто не им е добре. Да не говорим за рибки, които са родени днес. Сега. Идеята, освен това е да ги извадиме живи, нали знаете? Сега тук малко трябва да внимаваме с тия корени. Стой бе. Така, бебе номер 1. Бебе номер 1. Ето го номера, не е някаква тайна. Не е нещо измислено от мен. Така. Ето сега ще го дам тук малко на по-светло. Това са... Така изглеждат когато се родят. Петната все още не са снежно-бели, но виждате супер големи хубави петна, което предполага, с оглед и на качеството на родителите, че това ще са топ рибки. И сега момента да видим мъжко или женско. Това е момче. Ето, имаме родено едно момче, изглежда в фантастична форма. То ще бъде в ето тая кофа и после го адаптираме в аквариума, в който ще почне дългия момент на адаптация. Имаме и втори. Между другото, тази женска роди също две бебета. Това е женска, като гледам кафината, трябва да е женска. О, тази е с донати. Сега ще видите разликата в шарката. Тази риба определено има фантастична шарка. Т.е. тя отгоре, мъжкия беше на плътни петна, женската е с донати и тая мрежа между донатите, ето тая мрежа, мрежичката между донатите ще бъде разпадната във времето, когато рибата се оголеми на по-малки петенца и ще стане пръскан точно както е майка му. Майка му или майка и сега ще ви кажа. Познах. Такъв инат. Аз я бутам с кепа, тя не мърда. И така, нашите две новородени скатчета са мъжко и женско. Качеството е излишно да го казвам. Виждате родителите. Ето това е майката, между другото. Ето тази, голямата. Не сме гледали, но сега така и така ще погледнем дали няма още някое. Макар че от сутринта вече около 2 часа ги гледаме, че са си две. Миналия път две и сега две. Раждането на по две рибки обуславя и сравнително високата цена на тия риби, но, както се казва, кеф цена няма. Ако искате да имате такива хубави скатове, може би след 2-3 месеца би следвало тия рибки да са... Доста едри са, между другото, като за новородени, което винаги е добре. Това беше за нашата рубрика 6-7. Понеже очакваме внос следващата седмица, ще има и ново видео. В началото на видеото забравих, но ще бъде изписано. Датата в момента е 8 май, така че всичко, което видяхте и си харесахте в този магазин е налично. Заповядайте при нас. Също не пропускайте, ако минавате и покрай магазина в Дървеница. Това е от нас, от магазина срещу гара по дуене на Аква Дизайн. Очаквайте ново видео. Желая ви успех!